30-годишнината на Националния доверителен екофонд събра в импозантната зала на Софийския университет лидери на световни организации, високопоставени представители на правителства на няколко страни, кметове и експерти на общини и ръководителите на тяхната асоциация, директори и учители, професионални организации, професионалисти, преподаватели в университети, национални паркове, приятели. Фондът е институция, единствена по рода си не само в България, но и в Европа. Публична независима организация, създадена с закон и ръководена от управителен съвет и консултативен съвет с уникална структура и мандати. Националният доверителен екофонд е организация, която няма голям екип на изпълнителното бюро, но е голяма в мечтите си, голяма по резултатите от работата си и голяма по въздействието на тези резултати. Всяка от програмите ѝ е нова и създава модели, служи като пример за други, често много по-мащабни програми за финансиране на проекти за околната среда в страната. Аз съм българчин. Обичам нашите години зелени, българин се завишам, първа радост е за мене. Оглушителни аплодисменти за детския фолклорен състав на 79-то училище в район Люлин в София с художествен ръководител госпожа Росица Димитрова. Ще поканя веднага професор Димитър Ненков, когото повечето от вас сигурно познават като директора на Националния доверителен екофонд, но не, той сега е председател на нашия управителен съвет и днес е наш домакин. Уважаеми госпожи и господа, добре дошли на нашия празник. Казваме нашия празник, като имаме предвид нашия общ празник на всички, които са в тази зала. Националният доверителен екофонд е една голяма общност от съмишленици и съратници. Това, което днес отбелязваме, заедно е 30-годишното сътворчество на идеи, на проекти, на политики. Да си пожелаем в залата и в неформалните срещи извън нея да се родят нови идеи за общото ни бъдеще. Създаден специално за събитието документален филм «30 години в 30 минути» представи многобройните програми и събития и показа, че през тези години организацията винаги е имала стратегическа визия за ролята си на новатор и лидер на идеи. Един от основателите на Националния доверителен екофонд, а сега управляващ директор на Международния валутен фонд, госпожа Кристалина Георгиева. Моята цел днес е да говоря за екофонда като част от институционалната трансформация на България. И с други думи, в период на висока несигурност и нестабилност в търговията, в геополитиката, в климата, институционалната стабилност е по-важна от всякога. Екофондът гарантира успеха на сделката дълг за околна среда, така както валутния борд гарантира нашата макроекономическа стабилност. Нещо, което Екофонда направи с огромна полза за страната, е създаването и прилагането на прозрачни процедури за възлагане на обществени поръчки. Ако имам една мечта, тя е
навсякъде по нашата страна това, което се прави в Екофонда, да бъде модела за подражание. И искам да свърша с една стара поговорка наша: капка по капка вир, и да я прехвърля в следното, съвременна версия за икономиката: институция по институция, силна икономика. Екофонда е част от този институционален път и може да не е най-голямата институция, но тъй като носи името фонд, като шеф на Международния валутен фонд, ще кажа: братовчеде, честита 30 годишнина! Благодаря ви още веднъж. This is indeed a very special day for the fund, but it is also a special day for Switzerland. Together with the Bulgarian partners from the Ministry of Environment and Water, the Rila National Park and the National Trust Eco Fund, we work together to establish in the Rila National Park a pilot for a sustainable managed national park, with the idea to make it work in Rila, to be replicated, to be scaled up, and thus to continue to contribute to a true transformation in this beautiful country, Bulgaria. Of course, sustainability relates to the future as well. And hence, I find it very fitting, as a matter of fact, that children's ideas from this year's Mimi Pramatarova contest will also be shared with us. And who knows, there may be some brilliant ideas coming also from the next generation who are going to measure us up to what we do today, because it's their life, it's their world in the future. So I think this is a very good idea, and I want to thank you very much for being so thoughtful on that. Looking forward to the presentations that we're going to receive. So I wish you all the best. Looking forward to the next developments together with the Eco Fund. And again, congratulations to this memorable day today. Thank you very much. Now I want to congratulate the National Trust Fund on its 30th anniversary. And Switzerland, of course, was much quicker than Germany was, but for 10 years now, the German government is also providing financial support to the Eco Fund, and we are very proud of that. We are proud mainly for two reasons. And first, that is the joint effort of Bulgarian and German partners that underscores the strong relations between our countries. And second, these projects are very important contributions to our common goal, and that is climate protection. Our cooperation goes beyond financial support. It also, these past 10 years, it has meant the sharing of expertise. We have jointly engaged in targeting energy efficiency in schools and in projects supporting municipalities in their climate action. We have seen some really good examples right now in this film. I also want to underscore the significant contribution, I think, of German partners to these projects, such as the Independent Institute for Environmental Issues and the Fraunhofer Institute, which I think most of us know. And with this in mind, let us continue to build our shared efforts and the strengths we derive from our partnership. Happy anniversary again, and thank you. Приветствия за празника поднесоха и постоянният представител на Световната банка в България, господин Лесе Мелгаард, ръководителят на представителството на Европейската комисия в България, госпожа Йорданка Чубанова, министърът на околната среда и водите господин Манол Генов и заместник-ректорът на Софийския университет Свети Климент Охридски, професор Соня Милева. След толкова много прекрасни думи, задачата на фонда не е лека.
да докажеш, че можеш да отговориш на доверието. Обещанието на екипа. Да бъдем същите, на първо място означава да продължим да бъдем отворени и винаги търсещи новото и непознатото. Непознатото не ни плаши. Да бъдем същите означава да продължим да работим с досегашните си партньори, но да продължим да търсим и нови партньори, тъй като единствено единомишленици и самишленици могат да бъдат сътворци и съсъздатели. В знак на признателност, паметни плакети за създателите и донорите на фонда. Госпожа Кристалина Георгиева, посолствата на Швейцария, Германия, Австрия и Малта и на представителството на Световната банка, както и на тримата председатели на управителния съвет на фонда досега. От 19 години насам централно място има церемонията за награждаване на участниците в творческия конкурс на името на Мими Праматарова. Тази година той е за идейни проекти за обновяване на хижите в Национален парк Рила. Първа награда получи Десислава Кехайова от Родозем с проект за обновяване на хижа Македония между традицията и устойчивото бъдеще. Останалите награди и отличия са за проекти за обновяване на хижите Скакавица, Чакалица, Седемте езера, Иван Вазов и Мальовица. Ние с фонда бяхме сред първопроходците, които изграждаха демократични институции в България. Фондът не просто предоставя финансова подкрепа на общините. Той вдъхна кураж и увереност на десетки общини да инвестират в бъдещето. Няма да изненада за никой, който познава работата на НФЕК, че и за нас устойчивите финансови механизми, които НДФ подкрепя в дългогодишната история, са най-важното нещо. Думи на признателност и подкрепа прозвучаха и в приветствията на госпожа Надя Данкинова, изпълнителен директор на фонд ФЛАГ, и на директорките на двете училища от Ямбол – Любен Каравелов и Езиковата гимназия. Деканът на геолого-географския факултет професор Климент Найденов и доцент Димитър Желев от същия факултет подчертаха взаимните постижения на Националния доверителен екофонд и факултета в партньорските им усилия за свързване на науката, висшето и средното образование и климатичните действия. В знак на признание към хора и институции, допринесли за развитието на фонда, бяха раздадени почетни грамоти на няколко министри на околната среда и водите, на членове на управителния съвет, на директори на дирекции в Министерството на околната среда и водите, на организациите партньори и на всички членове на екипа на изпълнителното бюро през годините. Емоциите преляха в този момент. Моля, помахайте. Искам всички да ви видят. Моля да ги аплодираме. На рожден ден като на рожден ден. Цветя, поздравителни адреси, спомени и послания за бъдещето. Националният доверителен екофонд благодари на всички, които бяха в залата на събитието и на хора, още сигурно за 5 такива зали, които с труда си, с емоциите си, с ума си са допринесли днес да сме заедно и да мислим за бъдещето.